Пред вас е многофункционален инструмент на Райдер с мощност от 180 вата. Регулиране на оборотите на 6 степени. Осцилации от 11 000 до 20 000 в минута. Работи на 3,2 градусов ъгъл. Има светодиод. Приставка за балатум. Приставка за шкурка. Две приставки за дърво и една за метал. Всичко това го получавате в удобен куфар.